Алексий Ангел е по-голям брат на император Исаак II Ангел, който го назначава за севастократор и военачалник. Узурпира властта с помощта на войските, след като сваля и ослепява брат си, император Исаак II Ангел, докато последният се намира на лов в Македония. Алексий III заварва империята отслабена и притисната от външни агресори. Макар че се проявява като любезен и снисходителен владетел, Алексий III е слаб и неспособен управник, при който империята върви към упадък. Той се намира под влиянието на съпругата си, амбициозната Ефросина Дукина Каматерина, която именно тя го потиква да направи преврат, за да дойде на трона. За да спечели популярност, след като е узурпирал трона на брат си, Алексий започва да раздава парите, които Исаак II е събирал за подготвянето на военни действия. Поради финансовите затруднения императорът увеличава данъците, но разпуска голяма част от армията и се отдава главно на дворцови развлечения. През управлението му в Византия разцъфтява невиждана корупция. Външнополитическото положение на Византия по времето на Алексий III също търпи неблагоприятно развитие с поредица от безславни отстъпки и поражения. Високомерието и арогантният тон на ромейската дипломация на фона на залязващата имперска мощ на Византия не впечатляват чуждестранните владетели, а предизвикват присмехът им. Германски император Хайнрих VI заплашва да обяви война на Византия, ако не получи паричен откуп. Алексий III въвежда специален данък, наречен Алеманикон, и едва успява да събере парите, след като ограбва скъпоценностите от императорските гробници в църквата Свети апостол Константинопол. Не е пощадена дори гробницата на Константин Велики, тъй като междувременно германски император умира през 1197, Алексий III не изплаща откупа, а го използва, за да преустрои дворците и градините си. Продължава и без успех войната срещу българите и техните кумански съюзници, които опустошават византийските владения в Тракия. През 1198-1201 Алексий III е принуден да воюва с българските феодали Добромир Хрис и Иванко, отцепили се като самостоятелни владетели в Македония около Просек и Родопите. В резултат на мирен договор с цар Калоян през 1201-1202 Византия губи значителни територии около Средец, Ниш, Браничево и Белград. На изток селджукските турци продължават да отнемат територии от византийците. През лятото на 1203 западните рицари и венецианците, участващи в четвъртия кръстоносен поход, се явяват пред Константинопол, водейки със себе си претендента за византийския престол, младият Алексий IV Ангел, син на детронирания Исаак II. По това време византийския флот и армия се намират в окаяно състояние, занемарени и дълго време пренебрегвани от императора. Без да успее да окаже отпор, Алексий III бяга от столицата, а племенникът му заема трона заедно с ослепения Исаак II. Само година по-късно, през 1204 година, кръстоносците превземат Константинопол, ликвидират Византия и основават Латинската империя. Остатъкът от живота си бивши император прекара в изгнание и неуспешни опити да си върне изоставения престол. А през 1211 година той се опитва да завладее Никея с помощта на селджукските турци, но съюзниците му са разгромени, а той самият е пленен от никейски император Теодор I Ласкарис, принудително замонашен и пратен в манастир в никейските владения.